представя. Здравейте, приятели! Аз съм в къщата, ало къщата или ало тъщата. Къде е тъщата? При мен е Зара. Зара, аз съм ти фен от самото появяване в една къща. Ама нека си остане наша тайна. Не го казвай на никой. Забравих смисълта. Ти нещо да ми припомниш? Ако искаш да те попрепитам нещо. Попитай, бе. Някой въпрос че там. Някой въпрос. Тук пише. Имам Колко са 1000. триъгълниците? Колко са? Чакай, те питам, на AutoQ ли го четеш? Това ли го измислиш? Не, нямам нито една дума AutoQ. Няма едно екранче с букли. Не. Според мен няма такъв луд човек, който е склонен да пише всеки ден AutoQ по час и половина. Дигни си телефона, може някой гадже да търси. Знаеш ли кой е това? Не само от Америка. Ало. Ради, давам интервю в момента И я снимам. Искаш да отговориш на някой друг въпрос? Виждаш ли се с твоите колеги от къщата? Да. Ами с Стойка, например. И с Зен. Тя трябваше да ми звънне. Много е несериозно. Стойки трябва да ми звъннеш. Стойки и на мен да ми звънеш. Че не съм я чувала отдавна, тя много работи. Сега пише за блясък. Абе, къде ми е кафето, бе? Виж, нарече ме Копеле. Той да знае, че съм осиновен, оставен и едни брати евреи ме осиновиха и така. На здраве. Дай си говоря за фитнес. На здраве, мисля. Ирландско. Ами последния път, когато се видяхме с тебе, всъщност, не казвам подробности, от тогава му боли главата, още не мога да изтризне и така. Ама, чакай, че това пак не прозвуча много добре. Че дори не си успял да ме видиш. Да питаш ме. Ами това искам ти кажа, пиянството води до никъде, просто до късогледство. Как поддържаш това перфектна физика? Ами напоследък да ти кажа, много ме мързи да тренирам и си почивам повече и ходя на масажчета. Ама има такива Не, тренирам поне веднъж седмично. Това е достатъчно за теб. Ами, достатъчно ми е в този път. А загара как го поддържаш? Много шоколад ядеш? Ами, не, пека се по приятни плажове. Ходя на солариумче от време на време, като имам възможността да се попека и някъде другаде. И сега има друг въпрос. Значи, аз как съм решил проблема с моят тен? Аз съм ром, циганин съм и затова съм винаги черен. Ти си, ами това е проблема, не си ромка. Не си Ми е ромка. късно да го реша по този начин. Ти знаеш ли, че оня ден минавам по улиците и нали знаеш те, дето чистят стъклата или досадни цятка. И минаваме, спира една S-класа и една бабичка се такова показва от прозореца, ми дава 50 лева, момче да се почерпиш. Ама взе за те чистачите. Аз пресичах, знаеш, аз пътувам с градския транспорт, с трамвая редовно пътувам и нямам билетчета винаги и се бие с контролата. Тоест тя ма бие и ме изхвърля. Та кажи за къщата, лесно ли се води такова предаване? За мен е много трудно, аз не бих се хванал на хорото. Еми, то на живо първо, час и половина. Реалити шоу? Реалити шоу. А случва ли ти се да се допишка и да час и половина? Много ми е чудно за тия 2 години как не ми се е случило веднъж. Случва ли се безумни неща? Ето, вчера, например, имаме един часовник, такъв, който се навива, стар часовник. Нали се сещаш? И той, някой го беше навил нарочно и той почва да звъни. И аз не мога да го спра и го удрям. Обаче не се получава. Крайна сметка успях. Разбрах, че ти си вегетарианка. Значи нищо мъжко не ядеш. Той се никой. Разбрах, че си вегетарианка. Тоест не ядеш месо, дори и мъжко. Ярешко, овчешко, да, овчешко. Свинско. Каква хубава маска. Да. Бе, общо взето нищо не ядеш.